И здравейте, приятели! Аз съм Дария и сега това си... Всъщност сега ще играем Talking Tom. И да, нека да започваме. И да, това е моя приятел Том. Кажи здрасти, Том. Малко не сте наговорили, но сега ще ви покажа нещата, които мога... Ето, ако отида през прозореца, да го обясня. И първо може да му пръцне. Ето, видяхте. Второ, може да го плаши. Трето, може да го бие с възглавница. Казва, не. Четвърто, може да го плясне с торта по лицето. Да, и това е за не. Това на него е, вътре него той си има свой голям телефон, ма кой ли знае както е. И последна къде. И последни, тук може, тук е за коледни неща, или за великите свидетели, или китайски, за хелнички. Иде. Това е за украсна къща. Аз си избрах тази снимка. Защото той много обича Ангела, но останете, вижте. Тези неща струваха много пари, само този аксесуар си забрах. Аз имам тази блуза. Само че нямам. Имам и тази блуза. Сега тази вече се избирам. Защото успях сега. Ето. Имам тази, ма останалите струват толкова много парички. Да, това е за очила. Не мога да си взема тези, и тези, като за Ангела, и тези. Ма сега тук няма очила. Има розови очи, жълти. Супер майстра. Надявам се, че това са оплашени. Надявам се, че това са оплашени очички. Това е пиратска. Не знам какво му. Къде да. Сега преминаваме за сад.